easy go. И здравейте хора, аз съм Royal Gamer BG, това е втори епизод на Тривиадор. Искам да кажа едно нещо преди да започнем игра. Ако искате трети епизод на Тривиадор, този клип трябва да събере 5 лайка. И да, започваме игра. Добре. Начало. Опа, чакайте, звука е пуснат. Не. Не рингтон. Добре. Надявам се да съм се чувал. Очакваме противници. Нека да започваме. Играем срещу Галет 0 и Лънба. Какво е Лънба? Не знам. Завладяване. Колко говорими езика съществуват към 2008 година? 500, примерно. Не знам. 7000. Вау, добре, аз съм на първо място. Много добре, много добре. Много добре за сега. Така е, тук ще си направя да имам допир до базата на Лънба. И тук ще си заградя, тя да няма достъп до моята. Ау, какво слънце пекна. Така съм навънка, на спокойствие малко да заснемем този клип. През коя година е създадена играта Counter-Strike? Това май беше 99-та, да я знам. Право десятката, човек. Право десятката, 99-та. Аз съм... щях да кажа 95-та. Обаче се обърках малко. Така, ето тук ще направим също тук да ни докоснат базата. И тя играта автоматично ми го избра другото. Добре. На колко градуса от Гринвичкия меридиан се намира меридиана, по който минава така наречената линия? Не знам. 180. Къде отидах аз 5000? Не знам. Просто предложение. Пример. Така, следва Лънба. О, ти взе голямата територия взе. Така ли? Добре. Хубавото е, че имаме допир до базата на синия. През коя година е роден фламандския художник Петър Пол? 1920 примерно. 1577. Добре. Отново провал, няма проблем, спокойно. Така. Добре, сега и тримата сме с еднакви точки. С колко играчи още се играе матчът по хокей на лед? Това въпрос съм го отговарял, ама не знам дали... Верно, че бяха 12, бе, човек. Значи ще го мотна телефона в земята, не знам направо, нямам думи. Мамка му. Битка. Добре. Битка. Кой е първи? Тая. Галето. Май беше 2/4. Правото хора, да, прав съм. Така, тук издавам някакви звуци с краката си. Абе, тук направо тази базичка не мога ли да атакувам аз, а? Какво е оригами? Изкуство от хартия. Добре.
добре. Колко грешки има в думата не протива конституция, основателствувайте. Право десятката, човек. Едната кула туш. Какво е сухопътното съответствие на военно-морско звание, така в българската армия? Май беше генерал-майор. Дали ще ми нападне базата, ако може? Хо-хо-хо. Какво означава латински израз? Вени, види, вици. Мисля, че беше... да, дойдох, видях, победих. През коя година е решено на 9 май, да се чества Ден на Европа? И 60-та, не знам, 985-та. 2000-та. Вземи, мамка му, вземи територията и сега. И синия ще мога да ми напада базата. Това хищ не е добре. Ще събора, няма как. Ще му взема базата. В кое състояние телата имат собствена форма в... само в течно мисля. Как е? И сега ми скъса газягата направо. Сега ще ми нападне базата, нали? Нали? Да. Кой е единствения лекоатлет в историята на ОИТК, къде се извесе? Мисля, че беше Юсейн Болт. През коя година руските войски превземат Берлин? Yes. Добре. Успяхме да защитим базата. И следва червения. Аре бе, днес ще нападнем ли? Добре. На колко байта е равен 1 килобайт? Значи тук май беше... What? 1024. Пак ще ми напада базата, нали? Пак ще ме нападне. Чай да видим. Да. Кой е дебютният филм на големия комик Георги Калоянчев? Мисля, че беше Оркестър без име или Вълчицата. Оркестър без име. Утро над родината. Само да дойде моят ред. Майка ти мръсна, само да дойде моят ред. Кое животно е бозайник и снася яйца? Май беше... Залагам на птицечовка. Добре, успях да си защита територията. И е сега. На какви части екваторът разделя Земята? Мисля, че беше на източно и западно, нали? Не бе, човек бе! Нищо чудно, че имам слаби бележки по география. Мали сега пак ще ме нападне базата, човек. Не е базата, добре. От какво е направено питието коняк? Да я знам. От сливи. От грозде. Мамка ти. Спешно трябва му бутна базата сега. Сега като мини, кой е създател на хибридното бойно изкуство Чунчук До? Чък Норис. Мале, мислих си, че е Чък Норис, ама викам, няма да, той мамка му.
коя е първата българска телевизия? Май беше БНТ. БНТ. Колко месеца продължава бременността при кобилите? Мисля, че беше пак 9, не знам. Ма 100%. Yes! Едната кола долу. Нямам право на грешки. В канадския щит има много езера, защото не знам. Yes! Тук налучках и направо го пръснах тоя. И така, току-що ние спечелихме играта. Най-после, хора, казвам ви, просто беше толкова напечено. Това е 5-тият опит за снимане на този клип и винаги падах. И исках поне веднъж, така да спечеля. И да, надявам се да ви е харесало. Ако искате трети епизод, 5 лайка трябва да събере този клип. Аз бях Royal Gamer и чао!